А, ти му не казах, че чили си. Това е нуб, нали бе, нали бе? Не, не съм. Лио го сега кафе нуб, гледаш? Чакай. А, чакай. Все тая. Разбрах ви плана вече. Само това няма да ви кажа. А, красти! Ти трябва. Снимай, снимай! И ловец съм, и рибар съм, на котво на цар и господар съм. Чужди булки в коли, я зови, гори.